Мащабно съвместно разследване с швейцарската прокуратура се провежда в Луковит. Това заяви директорът на Националната следствена служба Борислав Сарафов. Организирана престъпна група е извършвала трафик на български граждани, за да просят в Швейцария. Държането на тези граждани, български граждани, е в много тежки условия. Швейцарците разследват тази дейност, квалифицирайки я като експлоатация на хора, като държане в робство. А средствата, придобити от тази просия, се превеждат и към България, основно към България. И ние работим съвместно по този казус. Претърсени са два адреса, разпитани са над 10 лица и мисля, че постигаме един добър баланс в международното сътрудничество. Шестима са задържани в Швейцария, те са от Луковит, както и всички жертви. Извършени са разпити и претърсвания в ромския квартал, като са открити документи, с които са извършени банкови преводи от Швейцария към България. Те ще послужат на швейцарските власти. Разследването продължава вече 18 месеца, това заяви Александра Сангрис, прокурор при прокуратурата на кантон Женева. Престъплението е извършено в Женева и Лозана и те ще бъдат съдени в Швейцария. А максималната присъда, която могат да получат, е до 20 години.